И здравейте хора, аз съм DragosBG и днес ще играем Minecraft Build Battle. Ако вие искате още видеа на Minecraft Build Battle или като цяло на Minecraft, ударете тежко лайк бутона. А ако искате да подкрепите мен и канала, се абонирайте. А сега, приятно гледане. Защо? What's up, baby doll? Ще изрежа моментите само които свириш и ще ги пусна в YouTube. Нямам търпение. Ама вместо да говоря ме пусни да свира просто. Точно така. Питай ме някакви работи и аз ще ти казвам. Ей така. Точно така. Май са тук пречиш на твореца да твори, бе. Сега това го качваш нагоре. Това го качваш нагоре. Пора ми Янко. Негър мафия, негър мафия, негър мафия. Как се качва нагоре? Кое е горе? Всичко относително. Буквално. Как ми се изпинка. Сега тук ще направя една глава. Средно такива. Вижи ръцете, вижи ръцете! Всъщност не съм много зле. Мами Лонглег, така ли се казваш оная от... Ага. Ей така ще направим. Три пръста. Всички ще ни направят Poppy Playtime, аз ти казвам. Те не знаят какво Poppy Playtime. Poppy... Goose Time. Виж какво пашица и направих. Оле, това е тази от FNAF. Как се казваш, кретето му? Бейби. Не, е много голямо. Ей така. What's up, baby doll? Не. Ами това е. Да. Не трябва да има душа. Ето така просто. Не знае. Това зъбите ли си? Да. Ей, така. Чакай, ще направя малко по-обемно. Имам идея. По-скоро обратното. Това малко от цвят. Не това бе, не това бе. Какво бе? Блока зад него ми трябва бе. И отзад малко. Ето така. Всъщност така да кажа. Ей така, това ще бъде най-уникалната кукла правена някога. Това си е, направо си е. Мани са там, мани са там. Мани са трябва ми тъмнел. Мани са трябва ми тъмнел. Ела зад мен. Най-щупената кукла.
Волтинг. Айде да баш, че ние сме първи, не сме първи. М, Това ще е някаква... Какво е това? Не схващам. А зад нея какво е? Не знам. Какво? Какво? Моля? Ай, моля. Абе, това да не е Ян Бибиян, бе. Бос Бейби пишеше. Това е Спонж Боб. Спонж Боб? Не е Спонж Боб. Спонджоб. Оха, клага. Ти е реално... Том Джерм. Много мило. Том Джерм. Какво това е? Даже къде е главата? Паднала е главата ли, бе? О, не. Няма да е супер пулп, защото е забавно, че е паднал. Оле! Какво ти казах? Ти ми каза. Какво ти казах? Епик. Ам, Бар... Много е тъмно. I'm just Ken. Абе, какво се случва, бе? Yes, бе. Legendary. Не. Репорт. Добре, репорт. Репорт на... Първо му давам Legendary, после го репорт. Супер пулп. Това е бутче май. Или нещо подобно. Това е печелившия ли, бе? Legendary. Legendary. Виждам Legendary. Видях Legendary. Това ще бъде Соник ли е? Да. Не мога. Какво ти казах, бе? Какво ти казах? Yes, бе! Каква го мале? Победа. Ус. Какво ти казах, бе? Най-добрите. Ние сме шефовете, бе. Това е Ел Примо ли е? Оле, това е Ел Примо. Виж, Ел Примо до тебе. И зад него Роблокс. Омага. Виж тия скинове, бе. Трежър, да си е бе майка. Ще направим чест. Ще направим семейство, защото истинското съкровище е семейството. Не. Кой те излага? Кой те излага така? Холивуд. Не. Объркал си се. Холивуд тъй ми каза, значи той е прав. Не, Холивуд греши. И те грешат от време на време. Значи ще вземем това, ще вземем това, ще вземем това. Има бутон Ашли, look at me. Не. Не и ти. Какво и аз, господин Чорт? Не и ти. Не и ти. Ашли, look at me. Замълчи. В името на... На Ашли. Абе, малко да ми помогнеш тук, бе, майка ти. Ма права най-голямото съкровище. Не ти вярвам. Експлоатация на деца. Да. Охо. Повярвах ти. Като пишеш колко струва едното дете, кажи, че едното дете струва 12 диаманта, а ако вземеш двете заедно, има отстъпка от 5 диаманта. Така.
Свирни. Сега като видиш, че сме на първо място. Ще свирниш. Какво да свира, като стане на първо място? Нещо си. Опа. Слагай. Лапис лазули съкровище ли, бе? Ти нормален ли си, бе? Тихо е, те не знаят, те не виждат разликата между диамант и лапис, те не знаят. Ти нормален ли си, бе? Ще ни баннат. Ама те не знаят, бе. Ето така. Оле, мале. Ето. Готово. Всъщност не. Точно така. Наобратно трябва да е. Ей така. Ей, това ще изшира, като спечелим от Happy Wheels. Псс. Ти ще кажеш псс. Точно така. Ей, така ще направим, добре. Напиши го въгъла поне. Ей там някъде. Не. Ще го... Ей там някъде да и напиши цената на дъската. Добре, и тук може. Добре. Чете ли се? Чете се. Какво са чете, бе? Нищо не знае. Не в него, бе. В другия родител служи. Аз отида да инспектирам съседите. Чакай, че му Мога да промених. кажа, че спечелихме. Чакай, че го направих леко държа. Моличък. Майк си да я. Sigma on the wall. Who's the skibidist of them all? Какво е това сега? Оле! Ма това е Джордж Вашингтон. И аз така да си помислих. Виж каква хубава коса има. Имаше моя нос. Ето, виж, всички идват да ми четат табелата. Репорт! Не репорт! Какво ти казах? Мизерник, се няма да спечелим заради тебе. Как можеш да говориш лъжи, бе? Как можеш да говориш такива лъжи, бе? Кой те е възпитал така? А? Майка ли ти така те е възпитала? За кое, бе? За месечето ли? Да. Тя ли така те е възпитала? Май да.
Аз не мисля така. Това е доста креативно, затова му казвам окей. Кое е това? Това са съседите ми. А, не са. Вътре Това не е празно. съкровие. Вътре празно. Някой го е изсъкровил, бе. Ги съседите мизерни. Ще сме пред тях. Ело, примо. О, как лагва. Оле, буквално ще спечелим. Буквално не. Буквално ни репортнаха, защото си... Репорт. Кой има в честа? Няма нищо вътре. О. Те ни копират, бе. Ама те ни копират, бе. Бете не често. какво е? Какво е това сега? За момент ще да кажа Амогус, ама не е Амогус. Това го одобрявам. Това спечели. Стига, бе! На кое място? Ние сме на 4-то място, ли? Какво ти казах? Какво ти казах? Ти мизерник нещастен. И това ще е от днешното видео. Хора, ако ви е харесало, пръскайте тежко лайк бутона, пръскайте subscribe бутона и до следващия път.